Алло. Тук сме преди 20 минути. Аз съм тук на ъгъла над езерото. Снимам точно сега как идва от Камбайло локация самолет. До сега висеше там, чакаше, че един друг да го кацне малко. Значи аз съм на заминаване където. На другия край на заминаване, защото той оттам каца. Ето го самолета сега идва насам. Приближава писта. Не, тя е вътре там, не е на работа. Тя вътре чака с кола на дупката, да се казва. На ръкава я чака. Ето го каца сега. Надявам се да е той. Кога ще дойде? Добре, хубаво. Аз съм мъгала там, дето над езерото. Като излезеш от пристигане и вървиш наляво, отпред на гледам Луфтанса. По опашка. Да, това е Луфтанса. Кажи. Ало, кажи.